Viva Dominicus Palace. Защо го правя тези видео? Ами, една причина. Тръгнах да търсим някакъв хотел в Доминиканската република, някакъв курорт и не можахме да намерим нищо на български език. Не, че не знам английски, не, че не знам руски. Просто ме хвана яд, че никой не е направил едно нормално видео за този хотел. И аз реших да ви направя едно видео. Една кратка обиколка на комплекса, да видите какво представлява хотела и на български език. Значи намираме се в лобито на Viva Dominicus Palace. Там е рецепцията. Непосредствено до рецепцията има информационно обслужване. Може да си букнете холидей, може да си букнете всичко. В смисъл някакви екскурзии по островчета и тем подобни. След това тук има бар. Бара се включва в All Inclusive. Общо взето всичко се включва в All Inclusive. И тук до бара непосредствено е вече главния ресторант. Няма да влизаме. Тук се еди на тип шведска маса, както всеки All Inclusive. Няма да влизаме вътре за съображение да ни правят хората физиономии. Само ще погледнем отдалеко. Да. Това е. Типично за всеки All Inclusive. Има храна за всички. За всякакъв вкус. От ви няма какво да се притеснявате, винаги ще намерите нещо да идете хубаво. Разбира се, доста далеко от българската кухня, но пак е добре. Дори има за закуска бяло сирене, тип крема сирене, но пак си е нещо. Да, тук е голямата тераса след лобито, бара. Вижте каква зеленина е навсякъде. Навсякъде е като джунгла. И мога да кажа, че всичко е много добре почистено, подредено, постоянно персонала върви, чисти. Градинки, подрязват рафчета. Вече тук долу е един от ресторантите, който се буква на предния един Бамбу. Ориенталски ресторант. Не знам какво му е ориенталското обаче, защото като отидохме вътре, менюто беше повечето азиатско. Но, кой ще има желание, може да дойде да си го погледнем, да си го опита. Аз няма да обикалям навсякъде, защото е огромно нещо, но ще ви покажа по-основните улички, да ги кажем. И тук има едно малко езеро, мини езеро, с магазинчета за сувенири, за такива работи. Сутрин рано е, в момента 7 часа. Хората тъкмо се събуждат, отиват да хапват. Естествено всичко е затворено в момента. Да, даже има някои вече отворили.
Това е долу лобито се вижда. И ресторанта. Тук отдолу езерчето с много риба вътре. Сега ще видим дали се види рибата. Риби, костенурки, патки. Да, рибата се вижда. Не знам колко ще се види на камерата. Огромни рибки, нещо подобно на шарани. Ти чака да ядат нещо. Не съм взел нищо за ядене. Значи ако им хвърлиш нещо и се събират на едно място. Най-интересното тук е, че има 4 големи игуани. Не знам дали ще ги видим сега по време на видеото, но ако не знаеш, можеш наистина доста се оплашиш, защото те се разхождат като метове тук, където се е казало, из курорта. И са огромни, на сигурно 1 метър. Аз съм ги снимал, но няма как да ги сложа в тези видео. Целият комплекс е като един лабиринт. Първият ден дори, като дойдохме вечерта, вече почнеш да става тъмно. И се опитахме да намерим къде е главният ресторант. И се объркахме и тръгнахме да обикаляме в кръг. Хората не знаят тук твърде много английски. Обясняваха наляво, надясно и се оказа, че ние сме на 2 минути от ресторанта, но кой да знае. Много спокойно място. Там има големи патки, няма да ходя да ги гледам сега. Беше ми интересно да видим. Не ще видя игуаната, но явно днеска не. 3 дена съм ги търсил, докато ги намеря и ги питам хората. И те викат, тук са, ама не ги видяхме. А tu е Viva Dominicus Palace. Това е. Те са 2 комплекса. Сега ще обиколим и двата. Viva Dominicus Palace и Viva Dominicus Beach. Ние сме в Палас. Палас, каква е разликата? Ами, поне преди беше така, че Палас може да ползва и бич. Всички барове, всички екстра на бич. А бич не могат. Сега мисля, че като гледам, всеки си хори напред-назад, всеки си взема с различни гривнички. Това между другото е гривничката. Тя е и като ключ за стаята. Това е главният басейн на Палас. Тук правят цял ден как се казва, ще ми излиза такова палачинки. Тук има снак бар, работи нон-стоп, винаги има за ядени хамбургери, хот-доци, пици. Това е бара на басейна. Че е чисти басейн на страната. Плажовете са 2. На Viva Palace е този. Той е малко по-малък, но пък за сметка на това е много сенчаст и няма чадъри, всичкото е от палми.
Тук правят масажи. Ето го коледното дърво. Днеска е 27 декември, мисля, че. Коледа мина, имахме много хубави представления. Странна Коледа лично за мене, защото ние сме свикнали по друг начин да я празнуваме, но все пак си е Коледа. Сега ще им да видим плажа. Има места за всички. Тук хората ходят да слагат кърпите и страните, но няма никакъв смисъл. Ако дойдеш до към 10 часа, няма да имаш никакъв проблем да си вземеш място. Тук има безплатни лодки, ветроходи. Просто си ги вземаш. Има човек за ветроходите, ако искате да ви помогне. Се качва с вас. Това вече е селцето тук. Градския плаж, да го кажем. И след него вече пак има един голям фар, там се вижда. И след него пак има курорти. Градския плаж за хората, където се живеят. Тук са лодките, спасителя, плажа. Видите само водата колко е спокойна. Няма грам вълна. Просто е рай. Няма чудари, само палми. Палми. Хората почистват кокосовите орехи, защото от време на време падат и няма да е приятно някой кокосов орех да ти падне на главата, докато си лежиш на шезлонга. Коледа. Сега лично аз не съм идвал на този плаж, а ходя на Viva Dominicus Beach, който сега ще ви го покажа. Типа е същия, но там някакси същото е друго. Палас е за хора, които искат спокойствие. Наистина за почивка. Докато бич е малко по-шумен. Тук правят смутита. Пак се влизат в all inclusive. Всякакво смути без алкохол. Идем целодневно. Не знам колко съм добър оператор, но опитвам се максимално да ви покажа какво има тук. Това е, може да се каже, VIP area. Тук е заградено само за VIP хора. Тези кооперациите тук по-различните от другите, те са на VIP гостите плаци. Там не знам какъв е смисъл от тези неща, но щом хората искат да си плащат VIP някакви вноски,
с някакви привилегии да си го плащат. Аз не виждам никакъв смисъл. Все пак аз няма да дода 1000 пъти тук. Аз ще дода 1-2 пъти, 3 пъти, колко ще дода. То ще ми писне. Тук е един от ресторантите на плажа, който също се буква под тая шатра. Пак е безплатен, пак има някакво меню, там ви се избирате първо, второ, трето. Ако трябва да съм честен, всичкото е някакъв вид презентация, което никак не беше по мой вкус. Каквото и да си избрах, изключая мексиканския ресторант, там ми хареса. Ето тук се вижда бича. Сега ще отидем до пясъка след малко. А тук това е блокчето, в който съм аз. С Sea View. Горещо го препоръчвам, защото ефектът е друг, когато си станеш сутринта да отидеш на плажа и да седнеш на тераската, има предвид, и да видиш тая гледка. Моята тераска е там горе на втория етаж, на третия бих казал. Оля. Siamo del village, dai, no, non è. Noi siamo village. Тук също вече за бич има пак яхтички, безплатни каяци. Просто отивате, вземате си ги, записват това там и си вземате и си карате колкото ви се иска. Вчера ние хорехме с жена ми до другите резорти да ги огледаме от водата и малко за тренировка. Тук има бар. Пак басейн между кооперациите. Казах ви, огромен е комплекса, няма как да обиколя всичко. Е там в дъното има два ресторанта, мексикански, италиански. Да, интересното, че едни 60% от летуващите тук, да го кажем, хора, които идват, са италианци. Слушаме само италианска реч. Всичко е завзето от италианците и разбира се, испански език.
Много хора видяхме от Аржентина. Обзето испаноговорящи хора. Тук правят масажи. Тук има отдолу рибки, дето сядаш и почват да ти ядат кожата на краката. И това е плажа на бича, той е огромен, дълъг. Хората бързат да слагат хавлиите преди закуска. Не е нужно, казах ви. До 10 часа няма да има никакъв проблем да се намерите хубаво място. Водата е супер спокойна, супер бистра. На няколко места има рифчета, които си плуват рибките вътре. Разбира се, тези рибове много предпазват плажовете на Доминикана, защото строят големите вълни, иначе сега и нещо се намира в южната част на Доминикана, близко е едно село Баяхибе, Ла Романа, докато до Пунта Кана вече там столицата и другите летища, където се намира. То е на океанската част и там водата няма да е така. Той трябва да се знаете, че като буквате нещо, трябва да го букнете на южната част, на Карибското море, не на океана. На океана, защото е съвсем друго там. Да, те пак си имат курортите, резортите, но няма да е същата спокойна вода. Тук се организират екскурзии. Дайвинги. Тук е едно от най-прочутите места е остров Салона. Всички трябва да отидат до там. Не знам дали някой го е пропуснал. Но Салоната наистина е красиво нещо. Там е диво, там няма големи хотели, всичко са дървени бараки. И само няколко човека там живеят на островчето, някакви селени, които поддържат острова да е чист и да посрещат гостите. А тук вече сме в бич. Тук са бунгала. Вила Доминикус бич. Бунгала, единични. Сега ще излезем пак на главния път, просто да ви ги покажа. Тук има за децата да скачат. Това са вендинг машини. Той са машини за вода. Навсякъде ги има. Защото водата не става за пиене тук. Просто си наливаш. Странно, що пише отгоре веро. Не знам, може би на испански е такова, но тук си скачат децата. Отделни бунгала за всеки. И разбира се, имат и хотелска част там. Палми, кокоси, навсякъде.
Bungalата са разделени на две. Те са си като нормалните стаи в хотелите. Просто са си на плаже, което е много хубаво, красиво. Сега задните линии нищо няма да видят от плажа, но ако търсите спокойствието, това е. Ето пак машина за вода. Има карти навсякъде, къде са стаите, за къде са. Ти са много различни номера. Тук правят представления вечерно време. Има всяка вечер програма, различна програма. Бара на басейна. Това е бич бара на Вива Доминикус Бич. И тук е главният бюфет ресторант за бич. Разбира се, ние също може да ходим да си го ползваме. Ние ползваме това между другото, защото е доста по-голям и широк. Горе ни огромни вентилатори, няма климатици, но си е нормално, хладно, не е горещо, да кажете, да не може да се найдете. Тук има снак по цял ден. Пици, хамбургери, картофки, плодове и зеленчуци. Но както ви казах, рано сутринта, още не са отворили, но след около час и нещо започват да приготвят храна. Тук има магазинчета. За сувенири, да си букнете някакви екскурзийки. Просто няма как да обиколя всичко, да ви покажа, но главното е мъчи се съсете нещо, което е важно да се знае. Всичко е много зелено и поддържано. Там е лобито вече за Вива Доминикус Бич отсреща. Там идват пристигащите. Тези бунгала са тяхните. Палаш нямат бунгала, но аз лично не бих си букнал някакво задно бунгало, да нямам никакъв изглед към
към плажа. И това е вече лобито за бич. Както казах, те са два комплекса, обединени в един. Тук между лабиринтите има доста ресторанти. Трудно се намират, но се намират. Тенис има, който му се спортува. Тук има някаква VIP area, пак за VIP клиенти, което е много странно да се наврежи за тези стъкала, да седнеш на някаква маса. Щом си харесват, не знам какви привилегии може да има. Тук има магазинчета отзаде. За сувенири има и аптека. Тук дебелите. Ресторанти, на коя посока са спортните истории, фитнес и т.н. Персонала са много приятни хора. Изобщо като цяло доминиканците са много приветливи хора. Бедни хора са. Доминикана не е много богата. Хората работят за много дребни пари и като му дариш бакшиш 1-2 долара, ти за него си злато. Ама пък имат хубав живот. Целогодишни температури са такива. Сутринта беше 25 градуса. Отива до 30 градуса и няма така чувството за горещина, за жега. Разхождаш се. Вече на време е много хубаво за разходки. Не се усеща такава жега. Морето е супер топло. Оля. Морето е супер топло. Влизаш във водата и няма го това усещане от начало да настръкнеш, да колко е студено. Просто е много топло. Не знам как се, на кое се дължи това нещо, но евентуално понеже коралите ги пазят от вълни и тук не мога влезе толкова студена вода и е доста плитко. И тук нормално има кокоси, правят коктейли с кокос, които се, разбира се, заплащат. Какъвто избор искаш. С алкохоли, с ром, други алкохоли. И това са бунгала на бича с бичфронт. Към морето. Пак има ерия за VIP гости. И тук вече плажа свършва, който е за къпане, и след него
са го направили много хитро, са направили басейн с солена вода. От океана, от Карибско море, басейн с солена вода, защото вече брега не става за къпане. Не, че не става, но си малко некомфортно. Това е басейн с морска вода. Тук ще ви покажа брега, който е от корали и доста трудно се стъпва. Разхождат сарачета, видяхме змиорки. Има, между другото, казват са морски слонове. Морските слонове, те изглеждат като тюлени такива. Хорят и смучат по дъното от тревичка, те са преопасни, са много дружелюбни. Само че не могат да се видят така много често. И те горките не искат да се срещат много с хората. Но ги има и тях. Значи погледнете само водата. Няма грам вълна. Това е по цял ден. Няма... Къде не съм бил в Европа. Испания, Гърция, няма такова нещо. Няма такова нещо. Карибско море си Карибско море. И тук правят пак смутита. Всякакви плодови коктейли. Безплатно. Има място за всички. Може да се отиде да се вземеш някакви сувенири от селцето. Абсолютно безплатно е. Безплатно искам да кажа, абсолютно безопасно е. Хората са много приветливи. Тук, разбира се, ако отидете в някакви тъмни квартали на Пунта Кана, е нормално да имате някакви инциденти с бедните селяни. Всичките искат пари. Виждат във като касичка, като банка. Тук пак има басейн. На Viva Beach. Душове. Тоалетни. Всичко. Всичко е направено, изпипано е и е доста чисто. Тук персонала върви нон-стоп. Почиства, събират чашки, събират всичко. Това е също един ресторант, който може да се букне, а иначе след него има бюфет ресторант, пак с снакове. Те вече са почнали. Закуската е добра. Винаги се намери какво да се яде. Типично за all inclusive-ите. Пориш, избираш си от тия на душа. Тук правят смутите от плодове, чисти плодове. Слагай си в чашката и си пиеш.
огромно и просто не ми е удобно да влизам вътре да гледам храната. Храната е много голяма. Никога няма да останете без кафе, без сутрин, без нещо за пиене, винаги е отворено нещо. Тук са доста редове с бунгала, това няма смисъл просто да се влиза вътре между тях. Палмите. Ресторант Ла Рока се казва той. Не съм много очарован от ресторантите, които ги букнах. Изключая на мексиканския ресторант. Всичкото е презентации на храна. Какво да я кажа? Опитах от всичко. Не знам какъв ресторант може да е. Един ресторант, който няма сол и черен пипер на масата и всичко е безсолно. Но който иска може да се пробва по вкус. Да, ами дано съм бил полезен да има поне едно видео в YouTube, ще го сложа това видео, да има едно видео на български език за този комплекс, в който аз бях. Ако има някакви въпроси, още може да ми пишете на съобщение, да се надявам да ги видя. Стаите са много големи. Ние сме с жена ми само, без децата. Стаята е с две големи кралски легла, двойни легла. Телевизор, шкафчета, сейф. Всичко, което е необходимо за един нормален холидей. Гладачна маса, хубава тераска. Леглата са много интересни, са направени от бетон. Бетонна плоча и отгоре се слагат матраците и са много удобни за спане. Не се сещам нещо друго да ви кажа като идея. Да отидем и ние да закусиме сега сутринта. И така. Да се надявам, че съм ви бил полезен. Приятно изкарване, ако дойдете тук.